Банка ДСК. Преди да кажа за извлечението от Банка ДСК, направихме анализ на имотите в агенцията по вписванията, регистри и там видяхме, че една голяма част от тиражираните имоти, апартаменти и така нататък наистина са придобити по наследство или чрез делба, и това са наследствени апартаменти, които са назад през годините от преди 90-те. Единственият апартаменти, които са закупувани, това са въпросите 2 апартамента в квартал Изток. Имаме извлечение от банковата сметка на Банка ДСК, от която се вижда, че на 4.12.2008 и на 9.12.2008 и на 7.1.2009 година семейство Цветанова е превело по банков път сумата в размер на 255 000 лева. 255 000 лева, която е стойността на еврото в нотариалния акт. Откъде са взети тези пари, е въпроса на водещия, отговор на Красимир Стефанов, от които 139 000 лева са собствени средства, в които собствени средства държа да отбележа, че там влизат и средства на родителите на госпожа Цветанова и 115 000 лева банков кредит. При нас това, което ни интересува, ние разполагаме доход за тези 9 години от 320 000 лева. Толкова по тая показаното сутринта. Как ще го коментираш? Според мен, в позиция на данъчен ли ме поставяш? Полиция на ДАНС, да, в полиция... Скоро имам опит да проверявам многократно пъти. Аз знам, чувал съм, че бивш негър и бивш учен ги няма. Така че, какво не съгласен с това? Смятам, че в това обяснение представляват интерес 3 неща, което чух и сутринта от господин Стефанов. Първо, ставаше дума за консултантски договори. Така. Добре е да чуеме предмета на тези договори. Ти знаеш ли го? Ти вече го знаеш? Не, аз не съм проявил интерес. Аз съм се занимавал с консултантска дейност. Така. По повод на такава дейност съм придобил и добри доходи, и то по повод на около 300 милиона чуждестранни инвестиции в България. Ти си да отворим скобата, да сме наясно. Ти може би си единственото ченгия в света милионер. Ти си милионер, беше декларирал миналата или по-миналата година към 2 милиона приходи, които имаш. Не в лошия смисъл на думата, защото след малко чакам да питаш за първия милион, където аз нямам отговор, независимо, че много хора дават такива отговори. Но да се върна на въпроса. Освен тези договори за консултантска дейност, които за мен са странни, второ, става дума за пари на родителите на съпругата, които разбирам, че сега се появяват. Много често обвиняемите прибягват до фиктивни заеми, до антидатиране, и аз тук 2005 година исках в началото да ти покажа, съм дал предложение как това да се избягва. И на трето място трябва да се види и какви са източниците за поддържането на добрия стандарт на господин Цветанов. На живот има предвид, който е очевиден, и мисля си, че някакси ще е трудно с 2 заплати да се поддържа. 2006 година, както от неговата декларация, която извадиха вчера вестник сега, 2006 година декември, той е декларирал 47 000 и нещо спестявания. Аз не искам да влизам в конкретиката, Сашо. Да. Нека данъчните да стана ясно, че това ще бъде публично достояние и след това ще възникнат въпроси. Стига това да не отиде в така трагикомична посока. Въпрос към Бойко Борисов тази сутрин по канал 1. За въпросите около имуществото на Цветанов ви питам. Бойко Борисов. Не, тези въпроси за имуществото се изясниха. Тези въпроси за имуществото са, защото ето има задържани съдии вече. Задържахме и поръчители за убийство, за 2 убийства, неща, за които предишните правителства само са мечтали. Въпрос на водещия, т.е. за вас няма неизяснени въпроси около имущественото и финансово състояние на вице-премиера. Така да завършим. Бойко Борисов. Няма неизяснени въпроси. Нямате никакви съмнения, пита водещия. Отговора: няма неизяснени въпроси, нямам никакви съмнения, и в същото време искам да им кажа на всички тези, които се изказват тези дни, докато ме нямаше особено, тогава стават много силни, че ние поехме с правителство на малцинство да изведем България от кризата и го правим. Няма неизяснени въпроси, доколкото става дума за предстояща проверка. Въпросите по предстоящата проверка са изяснени.
Става дума за конкретизиране на ревизията. Оттам нататък ще стане ясно има ли злоупотреби или няма. Има ли ресурси с неясен източник. Ти заяви, ти си източник на информацията, че 1,5 милиона евро, дадени като гаранция за един проект за система за безопасност на Софийско метро, са изчезнали. Сега е времето да кажеш подробно. Аз не съм заявил, аз споделих пред господин Дачко в личен разговор и то беше по повод на мое обяснение на негов въпрос на какво се дължи агресията, включително и медийната, както и унизителното ми задържане на господин Цветанов към мен. И в опитите си да дам това обяснение, в крайна сметка споделих и за наши предишни взаимоотношения, които са били свързани, в крайна сметка, включително и с общи проекти, включително и с съдействие по осигуряване на финансиране на ГЕРБ. И в този смисъл аз потвърждавам това, което той каза. Защото тук странното е друго. Не дали този милион е бил там, той е бил със сигурност като гаранция, по-скоро не може в периода 2006, 2007 и 2008 ние с господин Цветанов да сме партньори, а в 2010 аз да съм октопод на прехода. В крайна сметка аз съм подкрепял в началото идеите на ГЕРБ. Най-странното е, че за тези идеи в началния период на създаване на ГЕРБ са били подкрепени и от хора като Антон Петров, който сега е хамстър, а тогава беше каратист Антон Петров, който между впрочем искам да отбележа, че се занимава с едно модерно разбиране на правене на корпоративна сигурност. И той е упрекван, че има комуникация с крадците на коли. Това е нормално, както оперативният работник от полицията осъществява комуникация с криминалния контингент и с началника, така го прави и той. И ако някой реши да попрочете малко как се взаимодейства, а не как се търси престъпника зад всеки храс, ще установи, че Антон Петров се занимава с друга дейност. И Антон Петров всъщност има проблема, защото е близък с Алексей Петров. На въпроса, да, потвърждавам, споделих това в всички ли тия арести и лишения заради това, че единствено това, че е познат и приятел с теб, а не заради нещо друго? Категорично. Аз познавам дейността на този човек. Налагало ми се е да давам обяснение и лично на премиера Борисов за това с какво се занимава Антон Петров по повод на различни слухове за евентуално вменяването му на незаконна дейност. И твърдя, че това, за което той се опреква за връзки с крадци на автомобили, с прекупвачи и така нататък, е възможно, е вероятно и в крайна сметка не е престъпление. Престъпление, ако той лично е откраднал кола, ако той лично ръководи канал за крадене на коли. От какъв зор Бойко Борисов ти е питал за хамстера? В крайна сметка Бойко Борисов познава добре Антон Петров, подчертавам. Той е хамстер сега, преди не беше хамстер. Или ако са използвали този прякор, не поражда такава асоциация. Той познава Антон Петров. Антон Петров беше един от добрите каратисти, национален състезател. Включително, ако не се лъжа, Борисов е бил и негов треньор. Мисля в националния отбор, младежкия, ако не се лъжа. Да се върнем. Или да разбирам ли, че искаш да кажеш? Да си довърша мисълта. Не трябва да се разбира, че злоупотребявам с това или правя някаква защита. Аз нямам обяснение как може по толкова агресивен начин и манипулативен господин Цветанов да определя една група фирми, какъвто в случай е фирмата на Антон Петров и на други хора. И ако той държи много, може да влеземе в конкретика. Аз не държа на това. Не, аз държа да влезем в конкретика. Ти, доколкото разбирам, водиш нещата към там, че Антон Петров е спонсорирал ГЕРБ ли?
казах, много хора, включително и той, са одобрявали идеите в началото на създаването на ГЕРБ. Ако си спомняте, имаше имена като Душана Здравкова. Така, да, една от основателките на ГЕРБ. Имаше имена като Мария Капон, която аз много уважавам. Един от малкото политици, които през януари, ако не се лъжа, обяви в един вестник след рецесията, има депресия. Да. Предложи антикриз. Дай да не разсейваме, да не разводняваме нещата. Добре ли те разбирам, че иска да кажа, че може би не лично Антон Петров, но негова фирма е давала пари за кампанията на ГЕРБ. Аз не казвам това. Аз казвам, че много от хората, много от фирмите са известни на господин Цветанов от така наречения октопод. Октопод няма и модерна връзка на група фирми не е организирана престъпна група. И аз това съм го споделял пред съда и съм казвал аз лично пред съда. Ако това е неразбиране, не е толкова страшно, но ако е инсинуация, е опасно. Осигурява ли се финансиране на ГЕРБ? Да, аз споделих пред господин Дачков и го потвърждавам. Да, аз съм осигурявал различни фирми да подпомагат финансово ГЕРБ в началния период. Така? Защото за всяка организация, когато стартира, когато се очерти, това е необходимо. Трябва пари. И наистина съм така полагал усилие тези пари да бъдат от чисти фирми, каквито са били условията, да речем, на тези, които са ме молили. Колко пари си осигурил? Не, това не искам да го коментирам. Имената на фирмите? Не знам дали ще свърши услуга на фирмите и на хората, така че ще си го спестя. Как е ставало на практика? Като във всяка организация, Сашо, която стартира, когато идеите на тази организация се приемат от определени хора и бъдат помолени с едни съвсем нормални пари, изкарани по законен път, когато тази организация прави разходи, са и необходими приходи. Не, аз питам другото. Приходи за официални разходи. Аз, чисто процедурно, човека, шефа на тая фирма идва при теб, знаейки, че ти си познат с Бойко и с Цецо, и ми казва, искам да дам пари за ГЕРБ, и оттам нататък какво става? По повод на Бойко, аз се запознах с Цецо. Така. Мога така да се изразя в твой стил, не заради друго. И тогава се е случвало многократно да бъда помолен за такова нещо и съм го правил. Ти на кого си казал? Най-добри... Добре, примерно, ти си свързвал тия хора, шефове на фирми, с кого? С Цецо, Бойко или не? С Цецо, примерно, или с други хора, които те са ми посочвали. Ти искаш да кажеш, че на Цецо си казвал, човека Хикс от фирмата, шеф на фирмата Y, иска да даде разрешените от закона. Точно така. Пари. Точно така, в което няма нищо лошо. Да, няма нищо за закон. Иска да кажеш, че сте имали такива разговори с Цветан Цветанов. Изумлението е, че е имало фирми от така наречения октопод, от Лев корпорация по-точно. Които са давали пари. Които са били приемани тогава за фирми с чисти пари. И са вземани пари от Лев корпорация. Точно така, от фирми на Лев корпорация. А сега е престъпна организация. Това може да го докажеш. Както и не, периода... Само това предполагам, че имаш документи, с които можеш да го докажеш това. За да го твърда по този начин със сигурност. В който няма нищо лошо, казвам. Не, аз ти казвам лошо. Аз искам, защото ти искаш да кажеш, че си водил лично разговори с Цецо не един и два за фирми, които... Точно така. Какво лошо има в това? Защото Цветан Цветанов в интервю наскоро каза, той пак ловко се измъкна. Нямам информация... Възможно да няма информация, но забравя се... Ти да ми кажа, че лично си говорил с него? Естествено. Добре, за колко фирми става дума? Теб не ти ли се случва да забравяш неща? Да, окей. Не. Колко долу горе фирми си му довел така за не си спомням колко. Аз твърдя, че има. И ако му е необходимо господин Цветанов, мога да му докажа. Но не смятам, че аз направих уговорка в началото. Не ми се иска, Сашо, ти така се опиташ да ме вкараш в спиралата, която така други политици вкараха господин Цветанов. Той беше вкаран в тази спирала, повтарям, от политици, които така демонстрират подкрепа и в същото време по този начин подкопават управлението, за да могат да се приближат до властта. Така, вестникарско заглавие: фирма на Октопода, спонсор на ГЕРБ. Нали? Така.
И това е документирано, и това го имаш, можеш да го докажеш? Мога да. Хамстера? Аз нямам документи. Аз Хамстера? си спомням някои от фирмите, които допускам, че след като това е осчетоводено, може да се извади. Не е проблем. Но това ли е големия въпрос в момента? Аз споделих пред Дачков два случая. Кажи ми за това 1,5 милиона, важно е да го знаем, за 1,5 милиона гаранцията, която Лев корпорация е дала, за която гаранция призна наскоро по BTV и господин Цветанов, че наистина има такава гаранция. Кажи ми, значи, белгийците идват за да правят пилотен проект за схема на сигурност, система на сигурност Софийското метро. Но тъй като е първи проект, искат гаранция 1,5 милиона евро. Общината няма пари и по-нататък какво става? Аз съм изпълнил, как да кажа, ангажимента си като представител на работодателска организация, обществения ангажимент да свържа страните. В каквито ми функции ме обвиняват някои свидетели по делото, но това е друга тема. Аз съм изпълнил това по перфектен начин. Свързал съм двете страни. След това се е стигнало до проблема с тази гаранция, която общината не само не може да осигури, но и няма правна възможност да го направи и затова се налага да се потърси трета страна, в случая Лев корпорация. Лев корпорация слага по сметка в ДСК, доколкото знам, 1,5 милиона евро. Да. Каква е съдбата на тия 1,5 милиона евро по-нататък? Моите посреднически ангажименти се изчерпват до момента, в който от двете страни, като гаранция, като защита, като отговорност, са определени две лица да отговарят за проект. Това са господин Цветан Цветанов от страна на общината и от страната на Лев корпорация Боян Чуков. От тук нататък аз, изпълнителният директор на Съюза за стопанска инициатива, нямам отношение. Така че ако трябва някой да пояснява за какво става дума, към една от двете страни има архивни документи. Заяви, че никога не е имал нищо общо с тия пари, няма да е спесимен, нищо не е имал. Сега очаквам твоето пояснение. Изчезнаха парите. Аз мога да поясня само това, че съм изпълнил този мой ангажимент. В крайна сметка са определени тези хора да отговарят по проекта. Така. Тези пари разбирам по-късно, че изчезват, след което Лев корпорация завежда жалба срещу Боян Чуков в прокуратурата. Забележете, когато Боян Чуков е бил шеф на кабинета на премиер Станишев тогава. Това става дума за 2007? Когато аз съм бил в ДАНС. 2008, да. А пък срещу господин Цветанов... Кога изчезват? Парите изчезват кога? Не мога да кажа. 2008 или 2007? Аз съм си изпълнил ангажиментите 2006, когато съм създал контакт. Оттам нататък са започнали преговори, разговори, посещения, включително на тогава кмета. 2007 изчезват парите. Може 2007 или кога? Не знае. 2007 може би. Може тогава. Както и да е. Да, няма значение това. Да. И започва разследване срещу Чуков? Знае, че има жалба в прокуратурата срещу Чуков, срещу Цветанов няма. Защо? Нека да го оставим и това за по-нататък. Ти знаеш нещо. Да. По изчезването на този 1,5 милиона очевидно нещо знаеш. Не, аз съм чувал странична информация, но доколкото знам, в Лев корпорация има така вътрешно разследване, проучване за това в каква посока може да са изчезнали тези пари, но нямам точна информация какво се е случило. Добре, каква е посоката? Добре, посоката поне. Зная, че то е нормално парите да бъдат усвоени от този, в чиято полза е дадена гаранция. Това е фонда, финансиращия, но защо, по какви причини, как е станало, с кое е кореспондирано? На мен Лев корпорация не може да не е отишла в ДСК и да каже, хора, къде са ни парите? Отишли се, разбира се, те имат заведено дело, включително и в Брюксел. И добре, там би трябвало да се каже, парите ги изтегли, кой си, който има право да ги тегли. Не мога да съм в конкретиката, Сашо, наистина. Това го знаеш, не ми говори, че не знаеш. Не е така, както всички, включително ти си мислите, че аз мога да определям на едни фирми какво да правят. Аз имам роля, която съм се изпълнявал до там,
Защото в крайна сметка няма как да носи отговорността за това какво се е случило по-нататък, както и обясних 2008 година. Да разбираме, че пряко или косвено парите или част от парите могат да са стигнали до Цветанов. Аз нищо не предполагам. Аз само казвам, че ние сме били в партньорски взаимоотношения. Визирам себе си от позицията на Съюз за стопанска инициатива. Общината голямата, когато господин Цветанов е бил заместник кмет и отговорник по сигурността, и Октопода. Това е ситуацията. И след това не може тази медийна агресия и тези присъди в медиите, които се раздаваха от него, да речем в последните 9 месеца. За теб обяснение за неговото страхотно забогатяване 2008 година има ли? Не. Нямам обяснение. Той изведнъж страшно забогатява. Може би въпросите са към него. Аз мога да отговарям за това, което аз съм правил по консултантските си договори, които сега се определят като пране на пари. И това ми е Октопода, който е останал. Прането на пари са всъщност тези консултантски договори, които имам. Не отговарят от МВР и от ГЕРБ, не отговарят с кого са консултантски договори на Цветанов, но ти майче знаеш с поне част от тия договори. Не знае наистина. 35 000 лева. За 2009 година. Не би ги коментирал по никакъв начин. Интересно е да се влезе в детайли. След като беше декларирано, че ще има публичност за това, това е добре. Ще се изясни. Предполагам, няма да отречеш, че историята с апартаментите е така най-невинният проблем, който би имал господин Цветанов. Може да има господин Цветанов. Уточнихме в началото, че наистина знам, че очакваш от мен така в повечко да се държа сензационно, но не дей да казах ти да засилваме напрежението в днешно време и проблемите, които са завладяли страната. Не искам с това си изразяване да създавам някаква загадъчност, очакване за скандали и така нататък. Наистина така смятам. И затова нека да поговорим конструктивно. Може ли така? Нека да не се занимаваме с проблемите. Ако може с някакви решения. Смятам, че от това имат нужда всички. Ти няма да спреш, докато просто Бойко не освободи Цветанов. И е нормално да не спреш. Няма причина да имам такива желания. Това е избор на... Това е избор на премиера. В резултат на личната война на Цветанов ти си 8 месеца вътре в... Аз само ще кажа, че в управлението тази приоритетност на МВР, заради която аз съм пледирал преди и винаги съм я защитавал, в момента е сбъркана. Тя е сбъркана, защото се правят опити с полицейски методи и функции да се прави икономика. Това може в друго време, когато собствеността е държавна. Сега не можеш да кажеш на инициативата на частника ще те санкционирам. Забележи. Не можеш да кажеш на инициативата на частника. И смятам, че това е много голям проблем. И това стартира още в началото с неплащането на задълженията на бизнеса. Няма излизане от това, повярвай ми, ако не се преподредят приоритетите. В смисъл, с една тежест по-малка или друга, по-точно е друга, да остане МВР, икономиката да заеме своята позиция в подредбата на тези приоритети, да се види мястото на инфраструктурата в кризата. И сега си заслужава да кажа, има според мен двама министри на тези два сектора, които биха могли да правят полезните неща, ако имаха свободата и отговорността си, мисля. Трайчо Трайков и Плевнелиев. Така мисля. Хубаво е да се види къде е мястото на тристранното сътрудничество в подредбата на тези приоритети. И в крайна сметка хубаво е МВР да се потърси вариант
да се изчисти от тези тежести на неговото идеологизиране и политизиране, което се случваше преди, но в днешно време при господин Цветанов в непоносими граници. Това е опасно. МВР трябва да е неутрално. МВР е на всички. Сигурността е за всички. Сбъркан е модела. Освен това, не може МВР да работи демонстративно. МВР трябва да работи, казваше Бойко Борисов преди известно време за ДАНС, тихо. Да, прокуратурата, аз мога да си позволя, като човек, който се занимава с тази материя, даже и научно, прокуратурата трябва да работи аналитично. И публично трябва да работи съда. Моделът е обърнат. Аз бях осъден или ми беше издадена присъда от МВР в първите часове или дни на ареста ми. Това какво е? Една от бившите ключови фигури в ДАНС Каджола беше казал, че в ръководството на ДАНС има хора на чужди служби, финансово зависими от чужди служби. Това са сериозни въпроси. Нека да ги извадим от нашия разговор, да е по-спокоен. И освен това, хубаво е наистина. Но не го отричаш. Но не го отричаш. Не прави, че не знаеш за какво става дума. Аз съм получавал такива сигнали, но един сигнал трябва да се провери. Моята работа в ДАНС не е била оперативна, за да получавам сигнали. Имало е случай, но наистина... ДАНС разполага с огромна информация. Наскоро ще гръмнат едни неща. Какво разследва ДАНС? В ДАНС има наистина, и ти добре знаеш, за сериозната корупция. Козлодуй, Мини Марица изток. Виждал съм с очите си неща, конкретни имена, срещу които вървят разследвания, има чудовищна информация. И това не можеш да го отречеш. Вероятно, да. ДАНС е информационна служба и би било да има информация за подобни неща. Но каква има в момента, не зная. Не, по твое време. По мое време, да. Мисля, че за първи път такава служба започна сериозно да работи по лицата, заемащи висша държавна длъжност, в това число министри. Спомняте си там за прословутите доклади. Наистина беше натрупана сериозна оперативна информация. Друг е въпросът, тази информация от какви източници, колко е достоверна и в крайна сметка какво ще се случи накрая. Колко може да бъде използвана за така едно ефективно разследване и довеждане до край на конкретни случки. Аз те предлагам ти тук първи епизод да го приключим. Накрая заговори като политик. Не те питам дали ще влизаш, а кога влизаш в политиката? Аз съм бил в политиката от доста време. Особено по въпросите свързани с икономиката, в частност, да речем. Не, оставите. Бил си в сянка. Да. Говорим, тъй като Яненев каза, че влизаш в политиката и то е ясно, разбирам, като най-вероятно като лидер на партия. Не, нямам намерение да създавам партии. Като шеф на РДС тогава, на място на Яненев. Не, това е несериозно. Добре, как ще влезеш в политиката? Явно е според мен, че ще влизаш. Аз никога не съм имал желание да влизам в политиката, съм го заявявал и преди. Някак си сега като че ли има нужда от експертност, при това такава на ниво и идеи свързани с това, което предлагат от РЗС или по-конкретно за референдума за нова конституция. Първо, смятам, че референдума наистина е една форма за проява, за гражданска активност и трябва да се случват по-често. Ето един от примерите, ежедневно се спори. Значи, дай го сега, не ми отговаряш на въпроса, че в политиката влизаш, и трябва да го потвърдиш. Очевидно има желание и е нормално. Никакво желание нямам, но ще се наложи и се налага да влеза без заплаха, така да информирам
тези, които изразиха някакво притеснение. Доколкото някой се опита да ме репликира, че съм пледирал за нов ред, аз не съм казал за нов ред, а казах, след хаоса идва най-добрия ред и това е закон на физиката, нещото аз мисля така. Като веднага направих оговорката, че при този нов ред задължително, или поне такива са моите разбирания, трябва да бъде въвеждана екипната форма на работа. Когато отрича едноличната власт, кога влизаш автоматично. в политиката, кога влизаш? Така директно задавам въпроса, по ред причини, някакси не мога толкова директно да ти отговоря. Разбира се, имам своите планове и когато реша да го направя или му дойде времето, ще го обявя. Няма никаква пречка да го направя, не ми пречи разследването, не ми пречи делото, няма никакво значение какъв ще е изход от нея, аз ще го направя това, пак казвам, защото мисля, че има места, на които и по-скоро роли, не позиции, в отговор на въпросите дали ще заема позиция в политическа партия, няма да заема, винаги съм заявявал, че никога не съм се интересувал от позициите. Защото... Ти ще правиш на Бойко Борисов, неформален лидер. Неформален лидер, така ще правиш вече. Аз ще се правя на част от екип. Основното правило при работата в екип, това е хората да имат роли, а не позиции. Не се ли плаши, че утре ще те могат да те арестуват отново? Никакво значение няма това. Кое е страшното? На времето Иван Славков казваше, когато Петър Младенов го пусна да го разследваха, пуснаха го да ходи в чужбина, върна се, викам, що се връщаш? Той вика, върнах се, защото ти каза, че ще се върна, а другото най-важно, че първо, не съм открадал нито една стотинка и второ, страшно е първият път. Аз съм бил вече вътре в ареста, няма какво ме направят. Също аз ще отговоря така, не мислиш да говорим на тази тема, даже включително направих тази оговорка миналия път с теб. Аз съм правил политики при това много ефективно. Аз съм се доказал, смея да кажа, в много неща, с които съм се заемал. На държавна работа, в специализирания отряд за борба с тероризма. След това, като офицер на НСС, по-късно това, което съм правил в Държавната агенция национална сигурност, където поставих началото на така наречената междуинституционална координираност. Включително това ми даде повод да се занимавам с научни изследвания. И съм убеден, че това, което всъщност правех тогава и посветих много от времето си, не само служебно и научно, си заслужава да бъде използвано в така една нова форма. И ако трябва да отговоря точно, имам самочувствие, че съм правил добри политики и нищо не ми пречи да правя политика. Сещам се тук, като каза за някои неща. И днес говорих, по-скоро с нощи говорих с Нанка Колева. Тя смята, че убийците на мъжи са Никола Филчев, Филко Славов и ти. Какво искаш да отговориш на тази жена? Минаха вече почти 10 години от това убийство. Аз от тук няма какво да отговоря на Нанка, но аз съм провеждал разговори с нея на тази тема. Все пак по разбираеми причини не мога да говоря в ефира по този въпрос или да дам отговор. Аз съм разговарял с Нанка на тази тема и съм готов отново да говоря. Доколкото имам аргументите човешките, че по никакъв начин няма как аз да бъда забъркан в това убийство. Тя го твърди, аз казвам какво твърди тя. Зная, тя многократно го е твърдяла. Да. Това наистина така публично се преекспонира какво е било моето отношение с господин Филчев. Аз многократно пъти съм заявявал да, по повод на общи познати. Господин Филчев сме правили общи срещи, наистина, включително идвал в ресторант, който съм стопанисвал аз и оттам създаде едно впечатление. Оттам създаде едно впечатление за моя близост, каквато никога не е имало. И аз твърдя категорично, че аз съм имал по-добра комуникация с господин Филчев, след като той напусна службата си. Господин Цветанов е убеден, Филчев ти е чадър бил разперил на теб. И затова господин Цветанов това никога не може да го докаже, защото никога не е било.
И съм сигурен, че ако господин Филчев му заведе едно дело за клевета, ще го съди задължително. Със сигурност. Няма случай, не съм имал тази близост с господин Филчев, да ми съдейства по какъвто и да е повод. Господин Цветанов да бъде така добър да посочи само един единствен случай. Конкретен случай. И в убийството по някакъв начин на Надежда Георгиева. Надежда Георгиева беше адвокатката, която беше черепа и беше разцепен с сатър. Предстои ми да дам обяснение пред съда и ще помоля да не коментирам. Това нещо, то е налепо. Даже ще кажа глупаво за коментар. Това момиче работеше при мен, аз съм имал най-добри впечатления, имал съм перфектни отношения за това, което тя правеше и в край на краищата несериозно да се коментира такова нещо. Защо да не сериозно? Тя знаела много неща, информация за рушвети огромни и в един момент дори както добре знаеш, дори между физическите извършители е заподозрян и самия Филчев. Пак казвам, това наистина не е сериозно. Нека да оставим да отида пред съда, все пак съм... Защото то продължава това разследване, да? Да. Това разследване продължава. Нека там да кажа все пак от уважение към институциите и след това да коментираме. Ти си изправил 35 милиона лева през швейцарската банка Julius Baer, защото ти си довел тия американци, които са купили 10% от Лев Инс или Лев Корпорация за 35 милиона лева. Това е повода за разследване за пране на пари от Уквапала. Господин Каролев е довел тези американци, а аз съм ги консултирал да придобият 10% от Лев Инс. Твърде категорично, за разлика от справката на различни служби, че тази сделка не е ефективна, а тази сделка, може би някой ден, трябва да влезе в учебниците по финанси и икономика. Това е една от най-добрите сделки на фондовата борса. Толкова прозрачна и толкова ясна сделка едва ли има. Това мога да изкоментирам. Аз не знам дали ти направи впечатление. От снощи знам, че след 6-месечно проучване на ДАНС от завчера на борсовия посредник Сергей Лалев, който е пък борсов посредник по сделката, от ДАНС му казва, че проверката е приключила и няма никакви данни за престъпление. Няма никакъв вариант как да се случи милионите американски граждани, които са инвестирали парите в един инвестиционен фонд или инвестиционната банка Julius Baer, да докара в България или да инвестира в България наши пари. Или други пари, а не на спестяванията на американските граждани. Това е абсурд. Всеки уважаващ себе си, в момента, в който погледне кой е инвеститора, е редно да спре да се занимава с този случай. Защото аз не бях чул за такава банка, но се оказа, че тя близо 200 милиарда там, швейцарски франка, долари милиарда, евро, да, над 160 милиарда активи, да, управлява. Сделката е минала през Уникредит тук. Сериозно, да. Чак не ми се коментира, не ми е удобно да коментирам. Обърнете се към американските власти и ги питате дали Julius Baer се разследва за пране на пари в Съединените щати. И с това се изчерпва въпроса. Това не е сериозно. Всъщност това е едно от... Аз нямам обвинение, но това, което господин Цветанов тиражира в медиите, че след като ми се раздели изнудването и рекета, ще остане прането на пари. Това е, господин Диков, прането на пари. Чуждестранна инвестиция. И забележете, аз съм консултирал американския инвеститор, доведен в България от господин Каролев. Господин Каролев, правих интервю миналия петък, каза, че който полицай му е дошло на акъла да разследва за пране на пари Julius Baer, би трябвало моментално да му откъснат пагоните, да му връчат мотиката и да ходи да копа.
да не нанесе щети за скопането. Защото това е сериозно нещо. Добре. Смехотворно е това. И с това ще чакам Разбира се, тези неща ще бъдат прикрити, те няма да излязат на бял свят, но жалкото е, че през това цялото време е впрегната цялата държавна машина. Харчат се едни неоправдано държавни пари. И накрая никой няма да носи отговорност за това. Ето, ако някой си позволи да ревизира по тази сделка, проверяващите в момента и Бог знае кой още, са похарчени страшни държавни пари. А всъщност става дума за категорична, ясна, достойна на един от най-големите американски инвеститори в България инвестиция. Какво пране на пари? Трябвало да минат 6 месеца, за да кажат на Сергей Лалев, инвестиционния посредник, че няма пране на пари. Което означава, че по тази сделка и при мен няма да има пране на пари. Нали, аз съм разработван по още 2 сделки, при които също ще се получи. Едната е с, мисля, също холдинг американски, който също управлява милиарди долари. И става дума за сделката с кабелните оператори. Аз съм бил посредник. Другата сделка е с General Motors за таксиметрови автомобили. Аз съм я организирал. Това е прането ми на пари. 3 сделки, които човек трябва да се получи от това как трябва да се направят. Нали, разследващите твърдят за сделката с General Motors, че била съмнителна, забележи съмнителна, защото там имало тройна сделка. Тоест банка, която плаща, получател в случая лизингова къща и застраховател, който поема риск. Такава сделка се прави само по този начин.